А здравейте! Намирам се на Канада Уотър на метростанцията. Харесах си и това паркинг сега. Грам лисица няма. Изкарвам свирката Fox Call. Да видим дали ще мога да събера някой лисичка. Една. Вижте. Две. Ето, ето, идва. Ето. Едната. Втората. Искам още поне едначка да дойде. Идват до мене и после се плашат. Много хора минават отстрани. Някъде бяга. Стои там. Оп, дойде. Виж колко близко идва. Дръж! А че показах ви какво прави той нещо. Ето е свирката. Сканапч. Купех се от eBay. На символична цена. По 3 паунда са. Се радвам някой, ако хареса този филм, че съм възползвал от такава свирка, че да приби някоя друга лисица при нас в България. Иска да погледна и тук дали няма някой да още дошла. Не. Трички са. Ето ги, трички станаха. Три. Една, две, три. Ето ги, три лисици. Всичкото е заради свирката.